История на коледното дърво. Коледа е християнският празник на Рождеството на Исус Христос. Но както в повечето християнски празници, и в него са преплетени много езически обичаи. Култ към свещени дървета е имало в много религии в древността. В Древен Египет са почитали палмите, в Гърция – маслиновото дърво, а в Рим – лавровото. Коледното дървче е точно такава традиция. Украсяването на вечно зеленото дърво символизира възраждането на новия живот, надеждата, че след зимата ще настъпи пролетта. Първият човек, който внесъл коледното дърво в дома си, както правим днес, е немският проповедник Мартин Лутер. Това се случва през 16 век в Германия. Тогава украсявали коледните дръвчета с плодове, сиятки, хартиени цветя и свещи. В България обичаят да се украсява коледно дръвче идва от руските войници по време на руско-турската освободителна война, които украсявали елхи на площадите в по-големите ни градове. Производството пък на стъклени коледни играчки в нашата страна датира от 1948 година. Първият майстор на такива играчки за коледна елха бил пловдивчанинът Матей Матеев, който специализирал в Чехия и със завръщането си от дома започнал да произвежда стъклени играчки. Традицията в България да украсяваме елхи на Коледа е сравнително нова, за разлика от останалите части на Европа. Ние обаче се славим с наш обичай, а именно украсяването на бъдника. От него идва името на бъдни вечер. Бъдникът е пън от буково, дъбово или крушово дърво и е символ на обновлението и възраждането на новия живот. Той се избира от стопанина на къщата и в него се продупщва дупка, в която се поставят зехтин и тамян. После дървото се овива в бяло платно, поставя се до огнището, за да чака настъпването на празничната вечер. Най-възрастният човек в дома прекадява с бъдника стаите, хамбарите и оборите за здраве и плодородие, а после го полага в огнището и някой трябва да будува цяла нощ, докато вълшебният пън изгори напълно. А на сутринта пепелта му се разпилява по земята, за да се роди пролета.